Здравейте! Като част от националната ни кухня шкембе чорбата е много популярна и, освен че е сгряваща, много хора я ползват като лек. Знае се, че който я обича, обича я страстно. Рецептите за приготвяне са вероятно десетки и всеки си има някакъв чалън. Ето как я правим вкъщи. Ще използваме вече сварено шкембе. То е измито и нарязано, но не достатъчно дребно. Затова го наситняваме още до получаването на този желан размер. Ако шкембето, което сте си купили, е сурово, измийте го много добре и го сварете, без да го подсолявате. Ако го посолите докато е сурово, ще остане жилаво. Така съм чувала, не съм го тествала, но винаги спазвам тази препоръка. В достатъчно голяма тенджера изливаме 50 мл олио. Включваме на умерен огън. Изсипваме 40 грама брашно и разбъркваме така, че да се получи гъста кашичка. Продължаваме да разбъркваме непрекъснато, като движим бъркалката по цялото дъно, за да не загори брашното. Правим това само няколко кратки минутки, докато получим желания златист цвят на брашното. Тогава посоляваме с една чайна лъжичка сол и прибавяме червения пипер. Разбъркваме да се смесят добре и червения пипер да отцвете добре с места. Буквално след 40 секунди доливаме прясното мляко. За да не се получат бучки и да си направим гладка смес, може да издърпаме тенджерата от горещия котлон и да доливаме млякото малко по малко, като непрекъснато разбъркваме. Това значително ще опрости нашата задача. Доливаме цялото мляко и връщаме обратно на горещия котлон. Изсипваме шкембето в тенджерата, поръсваме го с една чайна лъжичка черен пипер и една чайна лъжичка лют червен пипер. Добавяме 1 литър вода и увеличаваме температурата с една степен. От време на време прокарваме бъркалката по дъното на тенджерата, за да не се захване шкембе чорбата и да не започне да загари. Докато чорбата ни кипне, може да приготвим киселия пикантен чеснов сос, без който шкембе чорбата не е това, което трябва да бъде. Ако разполагате с няколко люти чушчици, нарежете ги на колкото може по-ситно. Ако нямате, просто използвайте лют червен пипер. Нарязваме на съвсем ситно и една глава чесън. Може да настържем или скълцаме скелитките чесън, както ви харесва, така го направете. Важно е да е наситно. Изсипваме го в бурканче с плътно затваряща се хапачка. В нашето семейство обичаме да хапваме лютичко, затова добавям и една чайна лъжичка лют червен пипер. Слагам за повече вкус и една чайна лъжица морска сол. Отгоре заливаме с оцет до гъстота по желание. Ето как изглежда нашия сос от оцет и чесън. Някои, като нас, предпочитат по-гъста чеснова смес, други я харесват с повече оцет и по-рядка. Направете я както ви харесва, а е важно да е в затварящо се бурканче, за да не ви мирише хладилника и другите продукти в него, докато го съхранявате вътре. Хвърляме от време на време по един поглед към тенджерата с чорбата и разбъркваме, като прокарваме бъркалката по дъното. Прибавяме 4-5 от нарязаните наситно скелитки чесън в супата, докато кипва. Оставяме я да поври поне 15-20 минути на тих огън и периодично разбъркваме. Готови сме! Ето е нашата гъстичка, засищаща, стопляща и лековита шкембе чорба. Ако идеята за шкембе чорбата ви допада, но не сте очаровани от специфичния аромат на шкембето, можете да опитате тази чорба от гъби кладница, която много се доближава до вкуса на истинската шкембе чорба. Ако сте върли почитатели на шкембето, предлагам да видите рецептата за това чудно мезенце шкембе в масло на фурна. Непременно опитайте! Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на класическата шкембе чорба ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Опитайте и другите рецепти на канала. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща.